когато говоря, че трябва да бъде открита школа и когато говоря разговори с госпожа Ленкова, тогава ли казах, че тези резултати сигурно ще дадат много късно. При нас се получи по друг начин, те дойдоха доста бързо. За това се свидетелства, грамотите свидетелстват за това и заедно на децата. И с цел да бъда малко преспочитано, искам да ви прочета какво се е случило за тези 5 години, които твърде, че са твърде кратък срок за развитието на деца в такава музикална школа. Детската школа отваря върху на 22 ноември 2008 година, тогава започва уроците по тромбет и ударни инструменти. През 2009 година, един много кратък срок, международен конкурс за тромбетистка в Стара Загора, втора награда Ясен Георгиев и специална награда за най-малък участник. Трета награда Здравко Василева и специална награда за успешен. 2011 година, международен конкурс за тромбетистка в Стара Загора. Втора награда Градетка за сеанс, специална награда за успешен дебют. Трета награда Антуан Скелев и специална награда за най-малък участник. Трета награда Здравия на Сидора. 2011 международен конкурс Охридски бисер, Македония. Първа награда Здравия на Сидора. 2011 национален конкурс Дико Илиев брат. Трета награда Николай Василев Бабетон. 2012 година национален конкурс е Славко Бретов проводи първа награда Иван Петков ударни инструменти. Национален конкурс от Фея Вадарда в София. Първа награда е златен медал Здравко Василева. Трета награда е и бронзов медал Антуан Скелев и градетка за сяна. Международен конкурс Петър Кюнович, Белград, Сърбия. Първа награда Здравко Василева, втора градетка за сяна, трета награда Антуан Скелев. Международен конкурс за изпълнение на немски и австрийска музика в Бургас. Трета награда Вяра Илиева, ударни инструменти. 2013 година, седми международен конкурс за тромбетисти в Стара Загора. Трета награда Градетка за зя, втора награда Антуан Скелев, втора награда Златомир Николов, втора награда Симона Мавродиева, първа награда Здравко Василева. Традиционни концерти за Коледа и Великия на части, прегледите за школите по изкуство в Хасково 2010-2011 година. Първият самостоятелен концерт на Яница Петрова в Лей. 2013 година Вяра Илиева и Здравко Василева бяха солисти на оркестъра на Пловдивска опера за деня на Тракия в Свеля. Участие на детския дух в оркестър за различни празници на града и празници на училище Иван Вазов. Много са отличията, които са постигнали нашите деца. Може би времето няма да ни стигне, за да кажем всички. И нека сега оставим на тях да покажем какво са научили през годините, а на вас пожелавам приятели с нашата празнища.